sempre sto paio, stia gli urti. Избавляет злость родную, же прелесть и недуги. Всякая и всегубительный мор оставляешь ты. Здравие даруе, всем и мир, велио милость. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Живот наш Христу Богу предадим. И Духови Твоему.
Чакам опита. И же все твар светом просветиви, чудесствуй, Господи, прежде еже бити кое гордо предложение предведе ей, и служите Тебе, хоть яще укрепляй, сам и раба Твоего Велислава, предходите свещеносца, святим Твоим тайством изволившего, украсение скверними Твоими непорочными одеждами, да просвещение в будущем срете веце примет жизненный тлен и венец, со избранними Твоими веселяся, во пресносущном блаженстве, яко свети се Твое име и прослави се Твое царство, Отца и Сина и Святаго Духа, и ни присно и во веки веков. Амин. Во име Отца. Амин. Сина. Амин. И Святаго Духа. Амин. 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 Господи Боже, Вседържителю, избира раба Твоего, Сегоя Святни Его, и дашите му со всякой мудрости и разум божественни, Христове сполучени и прочитание Твоите съхраняй в непорочном жителстве. Милости и щедрото ми човеку люби единородного Твоего Сина, с ним жертвам благословени се со светим благим и жертвращим Твоим Духом, ни присно и во веки веков. Амин. И второто послание на свети апостол Павла до Тимотея, четение да внимаваме. Чедо Тимотея, ти си последвал моето учение. Живот, намерение, вера. Моето великодушие, любов, търпение. Моите гонения и страдания, що ми сполетяха в Антиохия, Икония, Листра, каквито гонения претърпех и от всичко ме избави Господ. Благословен Бог наш, всегда ни е близко. Чадо, първата степен на свещенството е тази на четеца. И тъй ти всеки ден трябва да четеш божествените писания, на слушателите, като те наблюдават да получават назидания, и самия ти да придобиваш по-голяма степен, и по никакъв начин да не посрамиш своето избиране. И наистина, като живееш целомъдрено, свято и праведно, и човеколюбец за Бога ще умилостивиш, и с по-голямо служение ще се удостоиш, че с нашия Господ Иисус Христос, на когото да бъде слава във вечните векове. Амин. Благословен Господ, Себе, Страх Божия Велислав, Щет Святейшия Церкви Българския, в име Отца и Сина и Святаго Духа. Сега не беше Святейшия Души истини, Железници и Сен Спорей, за Твоя ще бъде. И очисти от всякия сперни, спаси и благо души наши. Слава Вишния Богу и неземни мир, човеци в благоволение. Слава Вишния Богу и неземни мир, човеци в благоволение. Господи, с нея нашето отлезеш и останаше на стяткото Твою. Господи, с нея ме отлезеш и останаше на стяткото Твою. Време за свърхи, Господи, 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 нас, Владико Свети. Oh.
тебе мир на Господа да се помоли. За мира свиши и за спасението на душите ни на Господа да се помоли. Целия свят за благосостоянието на светите Божии църкви и единението на всички на Господа да се помоли. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий на Господа да се помоли. Любивото наше войство на Господа да се помоли. За да им се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. За този град, за всеки град страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помоли. За да продължи милостиво на ръбите си времето за покаяние и да ни посече безвременно като неплодната смоковница, но с добросърдечето да укрили и да напои с росата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние обръщане, на Господа да се помоли. Като поменем заедно с всички светии, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, Дева сами себе си, винаги го и целия наш живот на Христа Бога да даде. Паки, миром Господу, помолим ся, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатию. Благодати Его.
Христо, Дево Марию, Осеми Свети, кой души сами себе, Бога и без живот наш Христу, Богу предади. Thank you.
Твоя Отеца Василаю, Отцо и Сина и Святому Духу, нині и присно, и во веки веков. Посети виноград сей и утверди, его же насади десница твоя. Посети виноград сей и утверди, его же насади десница твоя. Призри с небесе Божий виж, ти посети виноград сей и утверди, его же насади десница твоя. Господи, спаси благочестивия. Господи, спаси.
И духови Твоему прокимен глас седми, праведника ще се развесели в Господа и ще се уповава нему. Чуй, Боже, гласа ми, кога ти се моля. И мудрост. Ще се чете и второто послание според свети апостол Павла до Тимотея. Боже. Чедо Тимотее, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Христа Исуса, и каквото си чул от мене, при много свидетели предай го на верни човеци, които ще са способни и други да научат, и тъй пренасяй страданията, като добър воин Исус Христов. Никой воин се не заплита в житейски работи и това прави за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива венчан, щом се не състезава по правилата. Трудещият се земледелец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря, Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа. От семето Давидово, който възкръсна от мъртвите, според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодец на Словото Божие се не вързва, поради това всичко търпя заради избранните, тъй те да получат спасение в Христа Исуса. За вечна слава. Благослови, Преосвещеннейши Владико, Благовестителя, Святаго Апостола и Евангелиста Йоанна Богослова. Бог молитвами Святаго Славного и Всехвалного Апостола и Евангелиста Йоанна Богослова, да даст Тебе и глагол благовествующему силою многою, во изпълнение Евангелие возлюбленного Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Премудрост прости, услышим Святаго Евангелия. Мир все, и духови Твоего. От Иоанна Святаго Евангелия чтение. Рече Господ на учениците си, това ви заповядвам да любите един другиго. Ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Да бяхте от света, светът щеше да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Понете словото, що ви казах аз. Няма слуга по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вашите гонят. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спазят. Но всичко това ще ви сторят заради моето име, защото не знаят оногова, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил, грях не щяха да имат, а сега имат извинение за греха си. Който мене мрази, мрази отца ми. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат,
А сега и видяха и намразиха и мене и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото, писано в законът им, че ме намразиха без вина. А кога дойде утешителят, когото аз ще ви пратя от отца, духът на истината, който изхожда от отца, той ще свидетелствува за мене. А и вие ще засвидетелствувате, понеже отначало сте с мене. Това ви казах, за да не се съблазните. Ще ви изгонят от синагогите. Настъпва дори време, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че принася богослужба. Мир ти, благовествуваш му.
како да се секој време мангелски не видимо дали не стигува чија луѓе.
благочестиви православни български народ, личествующи и синкли, и христолюбиво е наше двойство, да помене Господ Бог во царстви своем, всегда и ни присно, и во веки веков. Архиерейство Твое, преосвещеннейши владико, да помене Господ Бог во царстви своем, всегда ни не присно и во веки веков. Високо преосвещеннейша го митрополита нашего Николая, со освещениме го клиром и боохранимо его паствою, без свещенически и монашески и дяконски чин, без прицерковник да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Благоверного и христолюбивого царя българского Симеона и весь царствующий дом, весь благочестиви и православни български народ, правителствующий синклит и христолюбиво е наше воинство, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Архиерейство Твое, преосвещеннейши владико, да помене Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Всех блаженно почивших православних царей българских, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича, и все войно в паче на поле брани за верою и освобождение Отечества нашего, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Блаженно почивших екзархов наших Антима Йосифа и Стефана, блаженно почивших патриархов българских Кирила и Максима, и от века почивших архиереев пловдивских Никифора, Паисия, Панарета, Натанаила, Максима, Варлама, Арсения, и всех от века почивших архиереев, дяконов, монахов и православни християн, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ми присно и во веки веков. Титоров, приложников, благоукрасители и дарители святаго храма сего, предстоятеля Йордана, свещено економа с дом и чадом его, свещенослужителей, настоятелей, всех поющих и труждаещих се во святем храме сем, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. О здраве же и спасение всех болящих, страждущих и в немощных лежащих, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Вас и всех благочестивих и православних християн, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда ни ни присно и во веки веков. Thank you.
Исполни молитву нашу, Господи, ви. О, предложи вон, Господу помолимся. Избавитеся нам от всякой скорби, гнева, беды и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Неси го совершенно, свято, мирно и безгрешно, Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа проси. Подай, Господи, прощения и оставления грехов и прегрешений наших, у Господа проси. Подай, Господи, добрых и полезных душам нашим и мира мирови, у Господа проси. Проче время живота нашего в мире и покаяния скончати, у Господа проси. Христианские кончини живота нашего безболезненни, непостидни, мирни и доброго ответа на страшен судищи Христове проси. Пресветую, пречистую, предблагословенную, славную владичицу нашу Богородицу и пресвятую Марию, со всеми святими поминовши сами себе и другого, и весь живот наш Христу Богу предади. Благословен си, со пресвятим и Богим жертворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Мир всем, Господи, Господи, мы с Тобой. Исповядвам едно крест.
кръщение за освобождаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот за бъдещия век. Амин. Станем добре, станем со страхом, помним Святое Вознесение в мире приносити. Боже, очисти нас грешни. Боже, очисти нас грешни.
Спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Ся святие поминовше пак и пак и миром Господу помолимся. О принесених и освященних честних дарей Господу помолимся. Без Бог наш, приеми во свети и пренебесни мисли, свой жертвенник, буни благоухание, духовно го возни, спослед нам божественную благодат и дар Святаго Духа, помолимся. О, избавь, вершет на свято мир, небескрешного Господа, просим.
Ангела мирно, верно наставника, хранителя, души телес нашего Господа, проси. Прощение, оставление грехов и прегрешение нашего Господа, проси. Добрых и... Оби нас, Владико, содерзновеньем неосуждено, смети призывати Тебе, Небесного Бога Отца и глагола Ти. Отче наш, Който си на небесата, да си свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на дължниците си. И не поведи нас в изкушение, но и избави от лукавия. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нині й присни во веки веков. Мир всем і Богові Твоєму. Благодати ще дотечку рядом до Госіда Твоєго з тим же благословене си супресвятим благим животворящим Твоїм Духом. Нині пристою веки веков. Святая, святи. С благодата на свещенството добродейства славния Харалампия сияйно си украси от църквата с божественото страдание, което възрадван доблестно за Христа си приело. Ваше преосвещенство, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри, Христовата църква в историческото си развитие е поредица от дела за тържество на истината, проповядвана и изповядвана от последователите на Христа. Житийната история свидетелства колко силна, дейна и пламена е била вярата на мъчениците за Христа, които били готови всякакви страдания да понесат, дори и живота си да пожертват, само и само да опазят вярата си в Христа Спасителя. Един от тия хиляди изповедници и мъченици е светия свещеномъченик Харалампий, епископ на Христовата църква в град Магнезия, Мала Азия. Светият епископ живял през втория век и загинал мъченически в началото на третия век при царуването на езическия император Септимий Север, който бил жесток гонител на християните. Страшна била съдбата на Христовите последователи по това време. Тъмниците били препълнени с тях. Горите и планините гъмжали от бежанци. Ежедневно мнозина невинно били осъждани на смърт. Свети Харалампий бил горещ и безстрашен защитник и крепител на своето паство. С архипастирска ревност той предпазвал вярващите от езическите заблуди и идолослужения и полагал усилия непознатите заблуди да
тези, които са се заблудили, да познаят истината за Христа разпнатия. Тази дейност на светеца достигала до ушите на управителя на областта и той го повикал на съд. Отначало с благ глас той се старал да го убеди да принесе жертва на боговете и да се откаже от досегашната си дейност, като наблягал на преклонната възраст, която бил навлязал вече светеца, но свети Харалампи отговорил: «Намирам се в края на живота си и неща да се откажа от небесните блага, които са ми обещани и на които се надявам». Като се убедил, че по този начин няма да постигне целта си, управителят заповядал да предадат светия старец на мъчение. Двама джелади започнали усърдно да стържат изнореното тяло на страдалеца с железни куки, докато кожата не започнала да се свлича на парчета. Предполага се, че болката била непоносима. Мъченикът обаче намерил сили и рекал: «Благодаря, задето остъргахте тялото ми, за да обновите душата ми, която желая да се облече в нов вечен живот». Достойното държание на светителя правило силно впечатление на присъстващите на неговото мъчение. «Дали не е Христос?» се питали те, защото въпреки, че дърят тялото му, то се оказва по-твърдо от желязото и остава без вреда. Мнозина, като не намирали друг отговор на чуждите и необикновени неща, които ставали, освен това, то чрез силата на Харалампиевия Бог повярвали в Христа и станали свидетели и изповедници на тази вяра. Славата на свети Харалампи бързо се разнесва надалеч. Божията благодат изобилно се излява над него и той получил сила да ликува болни и страдащи. Хиляди прибегнали към него за изцеление. Като ги напъсвал в истините на вярата в Христа, светият страдалец ликувал болните им души и тела. Кумирите на старата езическа вяра падали един сред друг. Числото на вярващите се увеличило. И Христовото име почнало да се споменава с благоговение навсякъде. Когато император Септимий Север се научил заставащото, заповядал да доведат при него свети Харалампи. По пътя светецът отново бил подложен на различни изтезания и накрая се изправил пред главния си съдник. Императорът го запитал: «Щом си живял толкова дълго, как не си проумял истината за нашите безсмъртни богове?» На това свети Харалампи отговорил: «О царю, много години живях и много разум придобих, и затова познах Христа, истинският Бог, когото е всичката ми вяра и надежда». Императорът, оценявайки обстановката и виждайки опасност за държавния строй и порядките в обществото, на които се крепява неговата власт, отсъдил мъченикът да бъде посечен с меч. Воден към лобното място, свети Харалампи отправил гореща молитва към Бога: «Господи, да се свети името Ти! Спаси света от глад и мор! Дай телесно здраве и душевно спасение! Подари изобилие от земните плодове, за да се насищат и наслаждават всички и да Те почитат като подател на всички блага». След като направил молитвата си, светият старец кротко предал Богу духа си, преди палача да изпълни присъдата. Това станало в 202 година след Христа. От тогава и до ден днешен, заради живота и мъченията, които светецът понесъл в името Христово, Бог го достоил да се проявява като лечител и утешител на всички отрудени и обременени, които отправят горещи молитви към Него. Мощи на свети Харалампи остават нетленни. Свещи свещеномъченичи Харалампие, моли Бога за нас. Амин. Амин.
со страхом Божиим, верую и любовью приступите. И неизказани в щедростите си, Господи Исусе Христе Боже наш, Ти, Който си дивен словата и Който прави чудеса, Който с действието на Святия Дух някога си благословил Израиля и си го наситил с мед, източен от камъка. Сами сега погледни отгоре на това Твое създание и с небесно благословение благослови и освети този челен мед и му дай се съвършена действена благодат, да всеки, който вкусва, приема или яде от него, да намери благополучно здраве и насита от тая храна, а така също и да се изпълни от всяко друго благо. Защото Ти си, който подаваш всички блага, и на Тебе слава въздаваме заедно с безначалния Отец и пресветия благ и жотвраш Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Господу помолимся. Господи, който всичко си направил Своето Слово и се заповядал на земята да произрастват много различни плодове за наслада и наша храна, и който трите момци и Даниил, когато били в Вавилон, хранени с семена, си показал по-светли от ония, които били хранени с лъст и ястия. Сам се благи царю, и тия семена, смесени с различни плодове, благослови и ония, които ядат от тях, освети, защото в Твоя слава и в чест на свети и свещено мъчени Караланти, те се предложиха от Твоите раби и в спомен на завършените в благочестивата вяра. И на тези, които са ги благоукрасили и извършват спомен, изпълни благи всичките молби за спасение, им дай наслада от Твоите вечни блага, по молитвите на Пречистата Владичица, наша Богородица и Пресна Дева Мария и на Светия свещеномъченик Караламби, чиято памет честваме, и на всички Твои свети, защото Ти си, който благославиш и освещаваш всичко, Боже наш, и на Тебе въздаваме слава на Отца и Синия Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Будиме Господне, благословено от дни и до века. Благословен за Ваше Просвещенство, с духовна радост посрещахме веста, че митрополит Николай е благословил да служи днес Свята литургия. И благодарим за Вашата молитва за Свята литургия. Благодарим за хубавата проповед, която ни показахте как трябва да бъде истински послател на нашия небесен покровител Свети Караланти, на когото сме много благодарни, защото Той с голяма грижа полага за всички нас, жителите на град Септември. И благодаря и на тези, отишли си от нас преди време, брати и сестри, православни християни, които са решили този храм да бъде посветен на Свети Караланти. Благодаря и на отец духовния на църквата, на
отците на Кирески наместник и специално отворя моите благодарности за хубавото благолепно богослужение, с което днес изпълнихме храма. Брати и сестри, надявам се, че всички вие, заедно с епископ Арсений, се помолихме с тихара лампи, който освен всичко е закрилникът и защитникът срещу чуми, порази и всеки заразни болести. Дано по неговите молитви в най-скоро време, това, което в момента е по света, да престане, но нека и ние в някаква степен да се променим, за да служим под неговата подкрепа и неговото застъпничество. А от нас, християните в тази енория, приемете този скромен дар, който молим, когато служите с него, да си спомните поне за нас. Благодаря. Със сигурност. Благодарим, отец Адане, желаем ти достойно служение Богу, а и отец наместника сподели светлота, че на 7 януари си нарушил 50 годишна възраст. Случи се, да. Господи, ти дава дълги години да служиш Нему, защото си нужен на Святата Църква. Помолих на стиха лампи, достойно служение Церкви и отечествена полза на много елета. Благодействено е мирно и житие, здраве же и спасение, во всем благо е поспешение, подаш Господи. Високо преосвещеному митрополиту нашему Николаю, преосвещеному епископу Знеполскому Арсению, со освещеними клиром и вухранимую их паствою, благочестивому и православному болгарскому народу, благоверному и христолюбивому царю болгарскому Симеону, правителствующему Синкриту и христолюбивому нашему воинству, всем зде присутствующим и молящим се с нами, всем празднующий святий праздник сей, сохрани их.